Едно такова, толкова повече като три, да не три лъче, трайлър, че да се върши как се върши. С музика има Тегне само ти. Πάμε πίσω, θα γίνουμε πολύ εδώ. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Доста приличен твоето, само че... Същата? Отгоре. Нещо от тъй клима такава. Тя си е моя. Всъщност тя е една от моя сумки си. Аз след това си да правих лазър с такива. Да. Почвам хора и до крайност, бе. Как беше в Италия? Добре, имаше време, ама иначе беше хубаво. Един ден летяхме много здраво, 27 на база, минус 10 на база. Тут. 87 км задача, 60 в финал. Ама те пуснаха до участие? Да. Браво. Да, но се усрах. на първите километри. Покачи. Да, но участва, да. И след това, нали, 4 дена дъжд. Това беше кофтито. Да. Ама олимпийския принцип е важно това да участваш. То всичко става за време, не става от един път шатрата, айде път. Абе, заради глупост това, всичко там, как ти да. Да, то винаги за. Чудо бях на 2200 някъде и трябваше да се отиде на една точка, там където са парниците. Ние сме тук, примерно, има 4-5 км. И съм на 2200 и гледам някой под мен, които тръгват на някакъв точка. Но тия за под мен, и тръгват да се върнем към планината. Да, до база и после да. И тогава пусти. Защото имаше едни точно по базата, нали, една групичка 4-5 след нас. За нищо не снимаш, за нищо не снимаш. Така си мислиш. Огън, нали беше? Гореше нещо. И ние въртим кинули на това, не? Три крила, не ми държаха нервите направо. Така и кържиме